Здравейте! С хармоника започваме една поредица от истории за българското кисело мляко. От самото откритие на млечно-киселата бактерия през индустриалния бум и покоряването на света от този продукт до днешни дни. Началото на разказа ни започва в Трънския край, а наш гид ще бъде Мето от хармоника. Ще разберете защо отиваме точно там. Чудесно! Тръгваме! Тук нагоре по този път към селце ли се отива? Тук до некъде и повече не мога да минеш. Чуди се откъде е вътре долу. Вие до къде искате? До Трън отиваме. Не, ние отиваме към Трън. А, то направо надолу. На 300 метра след свивката то е направо и пише извор. Една голяма табела. Е, нема. Бели, нема един, там, и един паметник има една женска. Че го видиш висока. Кастатуя на една женска. Ние отиваме на музея на киселото мляко. Епа точно там. На музея, епа там при Леля Искра. Нейният баща е измислил това бацила. Стамен Григоров, ние за него. Стамен Григоров. Че я намерите. Това вече на второто табло е Стамен Григоров, откривателя на бактерията, родена на 27 октомври 1878 година в село Извор. Учи средното си образование в София, висше по естествени науки във Франция и в Женева медицина. По това време в Женева чете своите лекции световно известния бактериолог професор Масол. Наръчник на лекарството. 1961. Поли се прави това? 73-та година. Млечна промишленост, информационен бюлетин. Виталакт, биолактан, бебе. Сердиката. Съоръжение, апаратура и материали. Още през първите години на своето следване Стамен Григоров прави впечатление на професорите, особено на професор Масол със своята изобретателност. След многобройни часове над микроскопа той лави една пръчицата, която причинява подквасването на млякото, всъщност бактерията, която открива. Това е къщата на Стамен Григоров. Това е къщата, да, отзад има още една, те са свързани. А ето тук, значи микробиолозите са поставили паметна плоча. Много добро състояние къщата. Еми, поддържаме общо взето. Интересно е, това е така наречената ижа. По-трънски, така му казват на едно такова общо помещение, с единствения тук в Извора и може би в малко трънски села са запазен този оджак. Пуши, нали? Еми, пуши. Едно време стоеха тук на вериги и котлин огън е горял непрекъснато. И ние сме, да, наследниците. Значи целият имот, който всъщност е бил, ние не сме го делили. Ще видите, то е едно огромно 20 декара. Къщите с 20 декара двор. Thank you.
Аз 92-а година бех в Япония и се изненадах какво нещо е българското кисело мляко. Култ! Култ, в буквалния смисъл на думата култ. Неделен ден се прибирахме от Нагано към Токио и по автобана огромни колони и места за паркиране, почивка, пътната полиция спира и пуска на порции прибиращите се коли. И всички, които влизат в тези огромни магазини, вътре безброй безалкохолни напитки, слабо алкохолни. 90% от това беха с пластмасови кофички българско кисело мляко. И пише българско кисело мляко. Да съхраниме въобще българското. Защото с индустриализацията на киселото мляко, вероятността да загубим традиционното българско е много голямо. Това е целта. Една от целите. Е, точно за това сме тук. Да. Точно за това сме дошли да се срещнем с вас, да направим това филмче, което искаме да направим с хората. Че всеки в България прави кисело мляко и не знае, що прави кисело мляко. Това го казвам съвсем отговорно, въпреки много хора познавам в бранша, всеки един бранш, така хранителния. Имам доста добри познати на по-големите производства. И смея да твърда, че повечето хора го правят само единствено заради бизнес, което няма нищо лошо, но когато правиш един традиционен продукт, мисля, че трябва да се прави с друго нагласа, друго отношение, с друго поведение, друго представяне, всеки един да знае за това нещо и да е изключително коректен по цялата верига. В следващия епизод от поредицата ще научим повече за това как българското кисело мляко покорява японските пазари. За това ще ни разкаже Георги Георгиев, една от живите легенди на българската млечна индустрия.